Сега излязох сам, както правя много често, за да бъда със себе си и да разбера какви са мислите ми и докъде те ме водят. Аз лично смятам, че всеки човек трябва поне един път в седмицата да излиза сам и да прекарва време със себе си, без да се разсея в социални медии или каквито и да е други неща. Просто излез сам и бъди с мислите си и осъзнай дали точно те са причината, поради която ти си в дадена ситуация в момента. Наслади се на скуката. В днешно време всички избягваме скуката и точно това ни води до положението, в което постоянно сме разсеяни и в акълът ни минават една, друга, трета, четвърта мисъл. Заради толкова прекарване в социалните медии, ние постоянно сме разсеяни, не можем да се фокусираме и не можем да свършим някаква задача. Когато прекарваш време сам и се отдадеш на скуката, така казано, ти ще разбереш, че всъщност скуката е полезна за теб. Защото ти оставаш сам със себе си и наблюдаваш мислите си. А когато наблюдаваш мислите си, ти ще можеш да ги промениш в по-добра посока. Затова искам да ти дам като съвет да прекараш повече време сам. Защото освен, че ще разбереш какви са мислите ти, ти също така ще покажеш повече любов на себе си. Защото много хора са свикнали да излизат с приятели или с някаква компания и по даден начин разчитат на тази компания или на тези приятели да им оправят настроението, да ги забавляват и да бъдат с тях, за да не се чувстват самотни. Хората си мислят, че когато излизаш сам, ти си самотен. Обаче определението на това да бъдеш самотен е да се чувстваш сам в група от хора. Когато си сам, ти имаш себе си. А когато имаш себе си, имаш всичко. И всичко друго около теб е излишно. Започни да излизаш дори един път на 2-3 седмици да е. Започни да излизаш сам. Разхождай се в природата. Виж само каква гледка. Това нямаше да стане да бъда тук сам, ако разчитах на някой друг да дойде с мен. Аз не разчитам на никой, за да ми оправи настроението и да ме забавлява, защото имам себе си. Това трябва да го разберат адски много хора, защото поради тази причина те се чувстват самотни и се забиват в депресия. Но когато излизаш сам в природата, ти се свързваш със света, дори се свързваш и със себе си. Много хора ще си кажат, че съм откачен, че нещо не ми е наред. Обаче, рано или късно всеки човек разбира, че трябва единствено и само да разчита на себе си. И че ако някой не е съгласен да излезе с него, това не значи, че той не трябва да излезе сам. Просто това са едни мисли, които искам да споделя. Защото в днешно време хората вече някак си ги е срам да прекарват време сами. И си мислят, че околните ще ги мислят за загубеняци, за примерно човек, който няма приятели или семейство или каквото и да е. Просто се отърви от мненията на хората и си живее живота. Това е, което искам да кажа. Надявам се да си ме разбрал и да вземеш нещо от този клип. Благодаря ти, че го изгледа. Сподели го с някой приятел, остави едно харесване и ще се видим в следващия клип.